Здравейте отново! Извинявам се много, но понеже беше наложен страхотен френски шпионаж по време на нашето предаване, как се произвежда торта Милки Бабъл от отпадъци, те ни попречиха с техните полети и с техните разследвания. Ето в момента пак ги чувате. Те попречиха да обясним съставките на тортата, която ние произведохме. И съответно бих желал да допълня нужните продукти. Значи, ние пропуснахме някой от тях. Единият от продуктите, които пропуснахме, е именно такъв един много важен продукт, който едва ли на някого ще му мине през ума, че може да съществува и да бъде поставен в някакъв такъв артикул като торта. Нали? Именно тази торта. Ето. Но, всъщност, една от най-важните съставки, дами и господа, уважаеми зрители и слушатели, това е да има малко прибавено, съвсем лекичко, но все пак да го има. Въпреки че е малко, аз сега ще ви го покажа. Ще кажа нашата тайна. Вие може би не подозирате какво има в тази бутилка. Ето сега ни преследвате с автобус. Он бега. Бега жестоко. Но ние разбрахме, че те искат да разкрият нашата рецепта. Но той не можа да разбере именно важната съставка. Това е малко алкохол. В тази бутилка се съдържа алкохол, който е домашно произведен, handmade. Това е, на български се нарича ракия, на немски се нарича шнапс, на турски се нарича ракы и така нататък. И така нататък, и така нататък. Значи ние с последното си изявление и с това предаване, съответно, нали ви обяснихме как може да се получи този продукт, и това беше най-важната и най-съкровенна тайна за производството на ето тази торта Милка Бабъл от отпадъци. И аз ще само Милка Бабъл от отпадъци. О, е!